После хора, аз съм Жокера и днес някакъв ще настълтив. Да, както видите, може да видите тази нова къщичка. Посложиха преди малко към акация и така. И още едно нещо. Много нещо. Къщата не довършена и имам чист рум. Опа. И ето ви чист рум. И така. И след епизод ще изпробваме малко. Да, тук ще е по-добро. И то, с които сега ще умре. Дай лайк, скви, дай... много яко. Да, както видите, скинчето ми е много. Супер много. Вземам малко хакчи, аз съм викам хакчи. Ще бия демидж, добре, че много контролирам. Така, викат ми Жокера този. Да имат. Това пустиня няма нищичко. Нища. Нито едно нещо има. Нито едно. Само пески. Това е. Така се. Ете сехналици бакуци. Сега ще взема, мисля, ще взема един анчидмент. Анчидмент, пусти ми кожа, пусти ми кожа! Не, няма. Да, близко да скинем макста. Не. Дай лайк, дай чикен. Да, това е. Е, някакво хубаво, аз съм да видим, да. И яко вече. Аз съм махкач. Велиплей, по-много листа. Мисля повече. Не, че аз съм много добър планова, обаче Крипър долу на 10 или не знам кой е. На фул кръв удари ме и му убива. Слагай врата му си пълен хакер. Това епизод няма да правя нещо, кажи речи много важно. Това епизод говоря. Растението след тук. Не говорим този епизод. Да, говоря този епизод нещо да не. Няма, струва ще правим една ферма. Кажете го да е кактус. И да предлагате скинчета. Направим не. Абе, ето такива сега ще ви покажа.
Не, това е макет. Чакай само. Ето ги. Ето така. Ето такова схемиче. Това се застегли. Това според мен това е много готин скин. Не искам баш да е нещо друго, иначе много готин скин. Така, с ръкавички много готин, обаче да не е коледно. Или не е общото. Така, да се върна в Майнкрафта. Я, и компютър пускам на това е вече да ми е готов. Видите си ли ме? Както да е. Оле, не, но екстра. Hello, I'm the rookie chicken. Да, правим следващото. То не беше много дълг, съжалявам с това, няма време. Пак се извинявам. Но това, нямам време. И точно. Турен ето тук. И много харесва, абонирайте се. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се. За да станете шоколадчика. Благодаря, че гледахте. Аз и чао.